В миналото видео. Украсихме и се отправихме на пътешествие из Европа. Да, здравейте и добри дошли в новото ми видео. Днес ще се отправим на пътешествие из Европа, по-точно Унгария. Първо посетихме третият по големина град Сегет. Тази катедрала беше една от най-красивите, които някога съм виждала. След кратка пауза отново се натоварихме на колата и потеглихме към Будапеща. Дойде my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. За мен лично парламентът им е просто прекрасен. Най-украсеното и приказно място беше тяхната витушка. През втория ден огледахме града и посетихме тяхната опера. Архитектурата беше просто зашеметяваща. Унгария е просто прекрасна. Пак случайно видяхме един от множеството дворци в Унгария. След кратка почивка се запътихме към рибарският бастион, който беше толкова приказен, че направо очите ми блестяха от лампичките. Ако се чудите кога да пътувате из света, направете го по време на Коледа. Всичко е 200 пъти по-красиво. Прекъсвам видеото, за да ви напомня да се абонирате. Сега отиваме в небесата с нещо наречено фуникулар, за да разгледаме града и отгоре. Така посетихме и галерията, която беше изключително красива. Пътешествието е към своя край, затова благодаря, че останахте до края на видеото и напишете долу в коментарите дали желаете още влогове.